Здравейте, хора! Аз съм Симона и днес да показвам моите деца. А сега спят зад мен. Сега да ви показа. Като не съм с Рая. Вие мислите, че съм с Рая, но не съм с Рая. Аз съм с Дария. Другата, най-малката. Аз да ти покажа сега. Не. Покажа как пъгъвам. И бирам. Пъгъвам. Като се ето тази и тази и тази и почвам да пъгъвам. Едно, 2, 3, 4, 5. Наста. И сега ви покажа как ги побирам. Тези. Каза как ги пъгънах. Да ги прибирам и сега почваме да пъгъвам с тях. И ето там. Тези. И сега да пъгъвам тези. Тези с тутък пъгна. Това нещо е тук. А тази чакай, че това е тук. Сега да покажа. Събирам това и тези. Тази да махна и да взема на друга, като не знам каква. Ето тази меченце. Там и ето тези таки. Прибирам да. И тук са плюсните крачки. И тук как ги надих и вижте цялата визия. Сега да ги събудя и малко тези неща да покана и да ви показвам после. И там. Сега да покажа какво да ви облича. Как да се облича. И после след като ги обличам, да сме готови. И сега спъкавам ето тези. Минах тези играчки и сега ето